Здравейте, приятели! Днес ще тестваме банани и Харибо бомбони, мънички. Не съм ги пробвала. От пинятата ми се панаха. Първо ще тестваме тези. Сега взимам си зеленото. Мекички са. Миришат уникално. Като Харибо бомбони. Малко са по-сладички. Но 9 от 10. Да. Ще спра докато ще издъвчам и тези ще пробвам. Сега, приятели, време за бананите. Сега ще ги извадам. Тези ще ги направя. Ето едно сладко бананче. Наистина има много як вкус на банан. Също така и миришат на банан. Има много захар. Ето, отвътре как изглежда. Няма нищо. И сега е време да оценим това. На банана му давам 10 от 10. Много ми хареса. И на това щях да му дам 10 от 10, но малко се твърди. Затова 9 от 10. И на двете дам 10 от 10 не мога, просто и двете много ми харесват. Така че ето ги двете. Те са малки. Миришат божествено. Но ето тези повече ми харесват как миришат. И сега ще ви покажа какво огледало мама ми подари. Аз нямам празник, но просто дам. Защото сутринта видях, че съм си счупила огледалото и да, просто ми го купи. Така че, ако искате още видеа, абонирайте се за канала, ударете камбанката и дайте палец нагоре. Чао!